Тревожните очаквания за нова глобална рецесия на пандемията от коронавирус принудиха правителствата да вземат спешни мерки. В България бе гласуван закон за извънредното положение, в който по настояване на БСП бе включен текст срещу спекулата на цените. Според него, всички стопански субекти са длъжни да предоставят на населението предлаганите от тях стоки и услуги на цени, равни на средноаритметичните цени на същите продукти за последните 3 месеца. Нормата, за щастие, така и навлезе в сила, но показа колко опасен и вреден може да бъде популизма. С подобни непремерени мерки имаше реалност опасност търговците да откажат да предлагат определени стоки. В пазарната икономика дефицитът е това, което поражда спекула и борбата трябва да се насочи именно към недостига на стоки. Крайната цена не зависи само от търговците, а и от всички останали фактори по веригата, започвайки с набавянето на суровини, тяхната преработка и достигането до крайния потребител. В готов вид за предлагане по магазините. В българския демократичен преход два пъти стигахме до дефицит на стоки и празни магазини, но уроците явно не са научени. Това е предаването Гледна точка. Следва разговор с Георги Велчев. Разговорът е по скайп. Той самият предпочете този начин в отговор на призивите на Националния оперативен щаб да си останем вкъщи. Георги Велчев е собственик на няколко обекта за хранене, ресторанти и кафета. Именно бизнеса, който пръв усети тежестта на мерките и кризата. Здравейте! Здравейте! А всъщност вече втора седмица са в действие ограничителните мерки спрямо такъв тип бизнес като вашия. Разкажете ни как се справяте, успявате ли да се справяте? Справяме се до толкова, че абсолютно всичко е затворено. Хората са платени отпуск с тяхно съгласие. Като това е първата мярка, едномесечна. След това ще видим докъде ще продължат рестрикциите, как ще продължи епидемията. След това най-вероятно всички ще са неплатени отпуск с тяхно съгласие. Да, вие сами притеснихте ли се, когато разбрахте, че има такива рестриктивни мерки спрямо малкия и средния бизнес? Какво беше първото ви впечатление, първите реакции? Ами притеснително е, няма как 15 души поне в ресторанта зависят от нас. Ние си изхранваме по този начин, оставаме без нормална заплата. Тези хора също остават така. В момента е доста трудно и положението с намирането на нова работа. Имаме един служител, който ни пита дали може да си търси работа. Ние естествено му позволихме, но от една седмица няма абсолютно никакъв резултат. Той самия каза, че и в други браншове е търсил, и в строителството е търсил. Абсолютно няма никъде работа в момента. И те първа ще бъде така. Вие сами казахте, че сте потърсили така компетентните мнения на адвокати, които да ви ориентират в така нетипичната ситуация. Искахме да знаем с какви набори от средства разполагаме, от към заплати, отпуски, имаме ли право да ги пуснем, отпуска, платена, неплатена, все пак... Ако не работим 2-3 месеца, както се очертава, минимум 2, а нямаме абсолютно никакви обороти, няма откъде да плащаме съответните заплати. А колко може да издържите? Направили ли сте си своите разчети? Ако първите 2 месеца, ако след втория месец хората са неплатени, просто не отваряме нищо и чакаме по-добри времена. А как ще коментирате въобще мерките, които държавата предприема в момента? Те са доста неясни към този момент, но все пак има някакви заявки за подпомагане на бизнеса. Ами аз за момента не съм видял конкретни мерки. Има много държави, 50 на 50 в Европа. Част от държавите вече излезаха с конкретни мерки. Намаляване на ДДС, отлагане на плащането на ДДС-то за няколко месеца, което е адекватно. При нас няма абсолютно нищо конкретно, така че все още не мога да коментирам. Ако така остане положението, няма да е адекватно спрямо ситуацията. Надявам се в близко време, дори да не сега в началото на кризата, надявам се поне да излезат с изявление и конкретно, когато свърши кризата,
да има някакви мерки. Окей, съгласен съм, в момента здравето на хората е от приоритет. Има фирми, които са от стратегическо значение, те трябва да се подпомагат. Но да се излезе с конкретно обещание, как след като минат тези 2-3 месеца и отворим заведенията и като цяло всички такива неприоритетни компании, да има една мярка, поне сигурност за момент. Така че ние да сме сигурни и да се стараем да запазим хората и тяхната работа с надеждата, че после ще ни подпомогнат по някакъв начин. Вие споделихте, че ваш служител всъщност се опитва да си намери и друга работа. В случая, може би е много важна тази връзка между работодател и служител да се подпомагат взаимно. Абсолютно. Няма как да стане, ако не се разбират двете страни. Затова и ние прозвонихме на всички, казали сме им, ако са съгласни така с този наш план, с платения отпуск, с надеждата, че след това ще се върнат. Имаме си един сплотен екип, който почти няма текучество. Да, утвърди се всъщност, че до 10 дни работникът може да е в платен отпуск без негово съгласие, но доколкото разбирам, вие ги координирате тези неща с служителите. Да, при нас няма за момента такова без тяхно съгласие. За момента всички са с тяхно съгласие отпуски. Мислите ли, че системата ни може да издържи на такъв платен отпуск и вие, работодателите, дали можете да издържите? И съответно пък за другия вариант, в който се вземат болнични? Тогава падат на плещите на държавата. Аз не съм много сигурен на държавата, доколко ще издържи и не мога да разбера Горанов защо не иска да актуализира бюджета, поне за момента това му бяха думите, тъй като има заложен бюджет от около 40 милиона на месец за тази година фонд безработица. В момента за предния месец този бюджет вече надхвърлен е 52 милиона. А те първа се очакват от 5% безработицата стигне над 10 повече процента, което съответно ще стане 2 пъти повече милиона. И не виждам без актуализация на бюджета как ще стане тази работа. И все пак вече има много хора, които получиха и получават предизвестия от своите работодатели за прекратяване на трудовите им отношения. До кога и до какво може да доведе това? Аз не знам, нали ви казвам, в случая има едни заложени 40 милиона, вече са над 52. Те първа, когато завалят едни вълни от към безработица, ще станат двойни тези цифри. Вие казахте, че сте в ресторантьорския бранш. Доста ресторанти промениха начина си на работа с доставки извън помещенията, така както заявиха и от Министерски съвет и от Националния щаб в началото. Вие прилагате ли този метод и доколко може да закрепи положението? Наши колеги се опитаха да го направят това нещо. Поработиха точно 5 дни, но доста неуспешно, за съжаление. На какво се дължи този неуспех според вас? Ами то просто и няма и толкова хора вече. Всички се седат в къщите и такива ресторанти, които не са се ориентирали от доста отдавна в тази концепция, от преди година-две, така че да са се утвърдили, толкова бързо няма как да пренасочиш един ресторант, който разчита на хапване на място в такава дейност извън рамките му. Тоест не е толкова просто, колкото го обясняват на практика. Ами да, просто е доста по-трудно да научиш клиентите. А и в момента, като няма раздвижване, всеки като си седи в къщи, няма как да ги накараш дори да дойдат или вие да отидете при тях. Доста по-трудно е. Мислите ли? Има такива опити, но те бяха прекратени и самите колеги, които имах доста от тях и те затвориха. Мислите ли, че вашия бранш би се съвзел така бързо след излизане от ситуацията? Ами, принципно очакваме доста по-голяма криза от тази, която е 2008. Няма да е за 2-3 месеца. Тепърва хората ще осъзнават каква криза ги чака и те самите ще са свили разходите. Няма да е толкова лесно, когато ни отворят и ни разрешат да отворим. Няма
наново да се пълни всички ресторанти. Благодаря ви за този разговор и ви пожелавам успех за напред. А сега, уважаеми зрители, следва разказ за доброто и малките жестове, които ни показват, че сме хора в тези трудни времена. Семейството ни има семеен бизнес, производство на кафе и взехме решение да снабдяваме безвъзмездно няколко държавни болници, които ще приемат болни с коронавирус в София с кафе и чаши. Издирвам телефоните на директорите на Пирогов, ВМА, Втора градска, Окръжна, Александровска, Белодробната Света София и други. С тази молба се обърна Михаела Йорданова в една от най-големите групи в социалните мрежи. Дали от фирмата и успяха да осъществят добрите си намерения, ще ни разкаже самата тя. Отново в Skype връзка. Здравейте, Михаела. Здравейте. Успяхте ли да се свържете с директорите на болниците и колко от тях приеха вашия жест? За моя изненада, този пост беше доста така посетен и много хора се свързаха с мене. За доста кратко време успях да събера всички нужни контакти. И направихме една доста добра организация, чрез която всъщност успяхме за 2 дена, за около 48 часа, да организираме нужните доставки на кафе, сметана, чаши, захар, кафе, капсули, всичко, което бяхме предвидили, че ще дарим. И за един ден успяхме да ги доставим съответно на болниците. Какви бяха първоначалните реакции? Честно казано, аз с голяма изненада, нали, така, много приятно се почувствахме. Абсолютно всички откликнаха много позитивно. Всъщност се оказа, че идеята е доста добра, тъй като кафето също ще бъде доста нужно в следващите дни и седмици, поради огромните дежурства на лекарите, които ще работят в тези отделения. Така че нашата идея всъщност се оказа доста подходяща в този момент. Да? Имахме първоначална идея да дарим средства, което и направихме, но пък успяхме и чисто материално да спомогнем с нещо, което ще бъде реално полезно. А вие как се решихте на този жест? Трудно ли беше да вземете такова решение в условията на една такава несигурност в бизнеса в момента? Не, изобщо не беше трудно, тъй като, както споменах преди малко, ние бяхме взели решение, че ще правим дарения, че ще помагаме с каквото можем, защото точно в момента е най-подходящия, най-важния момент всеки един от нас да го направи, така че това, което ние направихме, е абсолютно в реда на нещата, не е нещо чрезвичайно. Според мен, всеки, който има бизнес или всеки, който може да си позволи по някакъв начин да помогне, трябва да го направи. А в това отношение, как ви се струва в момента реакцията на държавата спрямо бизнеса? Като цяло бягвам да коментирам такива теми, тъй като не съм икономист. И много хора се изказват по темата. Аз мятам, моето лично мнение, че държавата взима адекватни мерки, когато става въпрос за изолиране на нас в домовете ни, за да не се разпростира заболяването. Даже смятам, че можеше още по-рано да се приложат по-строги мерки, а чисто в бизнес план капацитета на България в момента е такъв, че това, което ще се направи, за да могат да се запазят работните места, може би е адекватно. Вие успявате ли да се справите в тази ситуация с служителите, които работят във вашата фирма? Ами за момента успяваме, но има осезаем спад на продажбите. Това е навсякъде. Още повече, че ние правим и доставки и те са свързани по някакъв начин с контакти с клиенти. И може би много клиенти избягват и този контакт. И много клиенти наши са затворили в момента бизнесите си поради създалата се ситуация. Усеща се спад, но не можем да прогнозираме в следващите седмици как ще се развие. За момента се справя.
И друг път сте помагали на други държавни учреждения и без такава ситуация. Кое е според вас е водещото при вземане на едно такова решение? Аз смятам, че човек не трябва да го мисли. Просто в интернет пространството и най-вече във Фейсбук всеки ден в големите групи от хора, всеки ден има различни апели за помощ, молби за помощ, и аз смятам, че човек просто трябва да прецени кое е неговото нещо и какво може да направи, с какво може да помогне. Не трябва да се мисли. Просто го виждаш, решаваш, правиш го и продължаваш нататък, защото има много хора, на които може да се помогне, и много каузи, на които може да се помогне. И аз пак казвам, всеки човек трябва да го прави това нещо. С каквото може, дали ще е с физическа помощ, дали ще е с финансови средства, дали ще е с материални средства, няма значение, дали ще е с време, с работа, пак е без значение. Да, просто... Предполагам, като всички нас сте изпадали в ситуация, в която някой държавен чиновник, да речем, се държи грубо или не ви съдействат при свършване на определена работа, това би ли повлияло по някакъв начин на ваше бъдещо решение да подпомагате по този начин държавни или общински учреждения? Не, защото аз до определена степен разбирам, ако има такова отношение. Не смятам, че е редно, но аз лично не съм ставала свидетел или не съм била потърпешна такова отношение. Даже смятам, че в последните години държавата в лицето на чиновниците си върши достатъчно добре работата. Пак казвам, спрямо капацитета. Смятам, че на много места хората са затрупани с много работа и за това бих оправдала в определени моменти и такъв тип ситуации. Не би повлияло по никакъв начин решението, защото в интерес на истината, когато даряваш или помагаш, ти го правиш без да имаш някакво безвъзмездяване или да имаш някаква друга мисъл, т.е. да очакваш нещо насреща. Така че в този ред на мисли не, по никакъв начин не би ми повлияло на решението или желанието да помогна на някой. Връщам ви в началото на разговора. Каква беше така? Успяхте ли да се срещнете с директорите на болниците, на които ще дарите и дарявате в момента кафе и кафе-консумативи? Всъщност, успяхте ли лично да се срещнете с тях, да говорите? Какво отношение получихте от тях? Може би някакви жестове на благодарност? Не сме се видяли с никой лично, тъй като в момента не го позволява ситуацията. Провела съм няколко телефонни разговора, изключително позитивни, с голямо уважение и благодарност, за което аз също благодаря. И смятам, че в момента не е времето, в което трябва да сядаме и да говорим за тези неща. Просто идеята е тази работа да бъде свършена, тези хора да се възползват максимално в добрия смисъл от това, което ние можем да предложим и да направим за тях, защото те първо пък те ще правят доста неща за нас. И не с идеята, че ще си връщаме жестове, а просто пак казвам, когато даряваш и правиш нещо, просто го правиш и продължаваш нататък, за да можеш да помогнеш и на други хора. Аз ви благодаря за това включване и ви пожелавам успехи за напред. Благодаря ви и на вас успех. Ще използвам само една секунда да апелирам към всички хора да си останат вкъщи максимално, да знаят, че това нещо ще отмине, няма да е вечно, че чисто икономически ще се оправи ситуацията. Просто трябва да стиснем зъби и да го оставим да премине през нас. Благодаря ви за този разговор. Доза позитивизъм никога не е излишна в тези моменти. Виждате, уважаеми зрители, малък жест, дарение по силите ни, усмивка или подкрепа в труден момент със сигурност могат да направят ситуацията, в която се намираме, по-поносима. Това беше предаването Гледна точка. Приятна вечер!